И здравейте! Аз се върнах, ще има клипове като на Самп, на Майнкрафт, на Джейнс. Вече профилът ми е доверен. И как да кажа, пак почвам да си качвам клипове. Ще кажа малко YouTube клипове всъщност. Например песни, анимации от рилки. Вчера качих Криско Трупсън и Майнкрафт анимацион би Сламоков. Ще продължавам. Не знам. Само искам да кажа, че пак почвам да правя клипове. Без това че няма какво да правя. Имам регистрация в YouTube. Ама нов нет. Ще ви дам линк в описанието. Ще добавя ето как му беше името, Аска. Не знам още какво. Страница ще направя на Facebook. Също можете да се абонирате. В YouTube съм Gentleman Games BG. Сигурно в описанието ще има как се пише. Не знам. Само това мога да кажа. Не знам. Може да качвам. Значи събота и неделя ще качвам клипове. И понеделник ще качвам. И не знам. Може и вторник да качвам. Но аз ще качвам събота, неделя и понеделните. Днес сме 16 май. Само исках да кажа, че се завръщам. И ще поздравям за малко, за да отида в Майнкрафт. И не паузирах. Ами отидох. Всъщност паузирах, ами не отидох в Майнкрафт. Защото после всъщност не съм апдейтваше. Мисля това да е. Да, чум.